Здравей! Здравей! Първо искам да се представиш на нашите зрители и почитатели, коя си, с какво се занимаваш. Казвам се Силвана Пападами, художник, дизайнер, галерист, държа галерия Еритаж. Би ли споделила как се запознахте с автора и художник, дизайнер Лиляна Петрова Лулу? Какво ви свърза? Много добре си спомням, това беше един прекрасен ден, в който наш общ приятел ни запозна, който много отдавна ми казва: трябва да те запозная с един човек, който много ще ти допадне, който е много интересен, вас ви свързва изкуството и ще я доведа някой ден в галерията. Този ден се случи в галерията. Лили дойде и когато се видяхме, все едно се познавахме цял живот. И веднага започнахме да си говориме, започна нещо да ни свърза, просто ние не можехме да се отделим една от друга и сякаш всички други ги нямаше. Даже имаме снимки от това събитие. И чак после видях дрехите и просто те са невероятно. Даже в момента съм с нейна дреха.